тази сесия. Историята с Йосиф ни изяснява как страданието произвежда зрялост, за да царуваме, и как то изпитва нашата увереност във верността ни в Бога. Е, добре дошли! Програмата Не се отказвай! Сега сме в 10-та сесия. Представете ли си? 10-та сесия! Хората са все така пламенни! Заглавието на тази сесия е най-висшата форма на съпротива и ще разгледаме глава 14. Моля, седнете и нека започваме. Ще бъде забавно. Искам да започна тази сесия, като си представим истинска война. Да приемем, че много мощна армия е превзела даден народ и го е поробила години наред. За да спечелиш истинска свобода, не само трябва да влезеш в директна схватка с врага, както казахме в предишната сесия, но и да събориш крепостите, които той е издигнал. Това може да са скрити сухоземни мини, стени, крепости, и това е само част от списъка. Обаче една от най-трудните крепости, с които трябва да се пребориш, е изопаченото или зло мислене на врага, което се е процедило в умовете на жителите на поробения народ. Такава съпротива не може да бъде атакувана с физическа сила, понеже тя е психологическа. Ако тази част от войната не бъде спечелена, тогава усилията от пряката битка могат да бъдат безрезултатни. В тази сесия ще се спрем на този тип съпротива. Както и при пряката битка, така и тук е нужно постоянство и неумолимост, иначе тази и други форми на воюване стават безрезултатни. Апостол Яков набляга на този тип воюване, като казва: покорявайте се на Бога, противете се на дявола и той ще бяга от вас. Яков ни открива, че най-важната част от воюването с дявола е нашето покорство на Бога. И това покорство да бъде начин на живот. Правейки това, ние въвеждаме неговите пътища и принципи в греховни и плътски области. Абсолютното покорство е главният начин да събаряме крепости, да спираме атаките на врага и да израснем до ново ниво на власт. Нека чуем 2 Коринтяни, глава 10, още веднъж. Защото ако и да живеем в плът по плът, не воюваме, защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христа. И готови сме да накажем всяко непослушание, щом стане пълно вашето послушание. И точно тук е ключовата фраза. Крепостите са мисловни процеси, разсъждения, интелектуални гледаща, въображение и така нататък, които се противят на Божията мъдрост и познание. Това не се ограничава само до завист, алчност, егоизъм, манипулация, страст, омраза, съблазняване и други. Такова състояние на сърцето и ума се противи на истината и поражда истински конфликти. Обаче, както Павел пише, нашето покорство ни дава сила да се справим с тези форми на непокорство. И така, както казахме по-рано, нивото ни на власт и сила се умножава, когато успешно преминем през изпитанията. С други думи, ние израстваме в царуването си. Връщайки се към думите на Петър, да въоръжим себе си, ние придобиваме повече мъдрост. Петър казва: и тъй, понеже Христос пострада по плът, въоръжете си и вие със същата мисъл, защото пострадалият по плът се е оставил от греха, за да живеете през останалото в тялото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Тези, които са преминали през страданията, Петър казва, са се оставили от греха. И какво има предвид, като казва това? Той говори за израстването до духовна зрялост. Нека кажа следното. Повечето от вас го знаят, но има и такива, които не знаят. Когато се родим в Божието царство, не се раждаме като духовно узрели. Раждаме се като бебета. Преминаваме през детството, отиваме към възмъжаване и порастване в духа. Словото ясно ни казва това, относно бебешкото ни състояние. Библията казва: и аз, братя, не можах да говоря на вас като на духовни, но като на плътски, като на младенци в Христос.
Той говореше на възрастните, когато написа това послание до коринтяните, но все едно им каза, вие все още сте деца. Авторът на Еврей пише, вие трябваше до сега според изтеклото време и учители да станете, но имате нужда от мляко, понеже сте все още бебета. Петър казва, пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко на Словото. И доколкото се отнася до детството, виждаме, че Павел пише до ефесяни, за да не бъдем вече деца блъскани и завличани от всеки вятър на учение чрез човешките заблуди. Тоест Павел не говори за нашето израстване като деца. Разбирате ли? Апостол Йоан прави същото нещо. Той казва, пиша вам дечица, после допълва, пиша вам младежи и накрая завършва, писах вам бащи. И така той говори за израстването на нашите духове. Разбирате ли? Относно детството, ето 1 Коринтяни 14, стих 20. Павел казва, брате, не бивайте деца по ум, но бидейки дечица по злобата, бивайте пълнолетни по ум. Той ни казва да бъдем зрели, Христос. И ето нещото, което е така важно за нас. Бебето реагира на всяко обучение, през което то преминава. За съжаление, обучението може да бъде както добро, така и лошо. Детето е също уязвимо, подаващо се на влияние и може да бъде манипулирано по грешен начин. Възрастният обикновено знае мястото си, словото ни увещава да израстваме, за да стоим силни в истината. Това има предвид Павел, като казва, бивайте пълнолетни по ум. Можем да бъдем силни в истината и ефективно да отблъснем всяко непокорство. И така как израстваме духовно? Това е основният въпрос на тази сесия. Нека за начало накратко разгледаме физическото и умственото израстване. Физическото израстване е функция на и се свежда до какво? Някой тук знае ли? Отговорът би могъл да бъде време. Никой не е виждал двумесечно бебе, което да е високо метър. Понеже физическият растеж е въпрос и функция на времето. Нужни са 16, 17, 18 години, за да се достигне до височината на възрастен. Така ли е? Ако се вгледаш в умственият растеж функция на времето ли е? Не. Познавам 14 годишни, които са завършили средното си образование и познавам 50 годишни, които не са. И така, интелектуалното израстване не е функция на времето. То е функция на ученето. Ти преминаваш от първи клас във втори, в трети. Не можеш да преминеш от първи клас в десети клас. Трябва да преминеш, но можеш да го направиш колкото искаш, бързо или бавно. И така, умственото израстване е функция на ученето. Духовното израстване, то функция на времето ли е? Не. Има хора, които са се новородили и са в църквата от една година, но са вече великани в духа. Има и други, които са новородени от 20 години, но продължават да носят духовни памперси и вдигат страшна врява в църквата. Те се нуждават от много грижи. Разбирате ли? Духовното израстване не е функция на времето. Духовното израстване е функция на ученето ли е? Не. Фарисеите можеха да цитират първите 5 книги от Библията на изуст. Но идва Божият син и изгонва демоните точно пред лицето им. А те дори не го разпознават. И така то не е функция на ученето. Но на каква е функция духовното израстване? Петър ни казва, на страданието. Всеки да каже страданието. Но я почакай малко. Познавам някои хора, които са пострадали и са огорчени. Така ли е? Има още един ключов елемент тук и този ключов елемент може да бъде намерен в Евреи 5:8. Където се казва, ако и да беше син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Не е ли странно, че Исус не се роди с покорството на земята, но Той трябваше да се научи? И как се научи? Чрез това, което пострада. И така, как израстваме духовно? Истинското духовно израстване идва. Не когато на небето грее слънце и всичко е екстра, но когато адът се изсипе в живота ти, и ти пак избереш да се покориш на Бога посред всичко това. Точно тогава нашите духовни мускули укрепват и ние ставаме зрели. Съвсем лесно е да се покорим на Бога, когато всякъде си обсипан с похвали, когато всичко върви добре с твоите финанси и здравето ти. Но какво ще стане, когато ни изглежда, че целият ад се е стоварил върху нас от всички страни, какво ще направиш и как ще се покориш в тези случаи? Ето тогава се случва духовното израстване, когато се покориш дори и яда да дойде в живота ти. Човекът, който олицетворява това, може би най-добре в цялата Библия, е Йосиф. Той е 11-тия син
на Яков. Както си спомняте, Яков имаше 12 сина. И си спомням веднъж как ми просветна. Толкова много ми харесва да имам 4 момчета. Погледнах Лиза и казах, Лиза, Яков имаше 12 сина. Нека да си имаме 12 сина. И съпругата ми ме погледна с нейния голям сицилиански поглед и каза, той е имал и 4 жени. Аз си помислих, добър отговор, скъпа, добър отговор. Йосиф бе 11-тия син от 12 синове. Йосиф не беше много обичан от по-големите си братя. Писанието леко ни намеква защо, понеже той е голям бърборко. Откриваме това в Битие 37:2. Той си пада малко самохвалко, четем за това в стих 5. И баща му е имал благосклонност към него, като му е направил шарена дреха. И така Йосиф и братята му са се намирали в конфликт, нали? Но идва денят, когато Бог дава на Йосиф пророчески сън. И в този пророчески сън той вижда, че ще се издигне да царува. И управлява, и всичките му братя всъщност ще му слугуват. Той се събужда от този сън и радостно го споделя със семейството си. Но братята му съвсем не споделят радостта му. Те дори го намразват още повече. И тогава той си ляга отново. И пак има подобен пророчески сън. Този път слънцето, луната и звездите му се покланят и той си събужда и споделя това с огромен ентусиазъм. И неговите братя вече наистина му се разгневяват. И така, идва денят, когато братята трябва да отидат да нахранят овцете на баща си и своите, и те изминават огромно разстояние от мястото, където е домът им. Тя ги е нямало доста време насам, и Яков поглежда Йосиф и казва, иди при братята си и виж как са. И така, Йосиф тръгва да ги търси и претърсва всяко местенце и накрая разбира къде са, преминава през полето, а братята му го гледат как се задава. И си казват, о, при нас идва господин президента, господин Божий човек с призив в живота си. Нашият виден вожд, човекът с видението от небето, нека го убием и да видим какво ще стане със сънищата му. И така те го сграбчват, раздират дрехата му, потапят в кръв на овен и го хвърлят в дълбока яма. Тези, които досега не са чували да го казвам преди, яма означава проповедници в обучение. И той е в тази дупка, а те си мислят, ще го оставим да си умре там и всичко ще бъде чудесно. Няма да се налага да търпим това момче с всичките му сънища за лидерство. Всичко е чудесно. Но минават няколко часа и ето задава се керван от Исмаиляни и те пътуват за Египет да продават роби. И Юда, четвъртият син, казва, ей момчета, я чакайте малко. Ние ще го оставим да умре там. Няма лошо, ще умре, но имам по-добра идея. Нека го продадем в робство. Ще си изкараме малко пари от него, ще си е пак като мъртъв. И момчетата казват, това е страхотна идея, Юда, нека го направим. И те го продават в робство на този керван с Исмаиляни. Той е взет в робство. Трябва да разберете нещо. Мисля, че американците се различават по нещо в този случай. Там, в миналото, когато се родиш като наследник на богат човек, много е важно да наследиш името му и да продължиш рода му. Ето защо мъжете винаги са били вътрешно потиснати, когато са нямали синове. Така ли? Днес не се чувстваме по този начин, но преди е било така. Ето защо Авраам е бил толкова потиснат. Нямам син, нямам наследник. Така ли? И ето го Йосиф. Той е трябвало да продължи Яковото поколение, Исаковото поколение, Авраамовото поколение, а неговите братя го продават в робство. Когато бъдеш продаден в робство в онова време, ти оставаш роб за цял живот. Жената, за която си ожене, ще бъде робиня и твоите деца ще бъдат роби. Едно нещо е да си роден роб. Съвсем друго е да си роден в семейството на богат мъж, който има завет с всемогъщия Бог и да си лишен от потеклото си поради братята си. Никак не е добре. И така те го отвеждат в Египет. И там е продаден на един от служителите на фараона на име Петефри. Йосиф започва да работи като роб за Петефри. И отминава една година, минава две години, три години и няма никаква вест от дома. Това, от което се е страхувал, братята му са го обявили за мъртъв, навярно се е случило и той е загубил всяка надежда за спасение от баща си. Той разбира, че баща му е оплакал смъртта му и е продължил живота си напред. И така той е вече роб. Но хубавото нещо е, че Бог го благославя и го издига. И Йосиф вече става началник на всички роби от семейството на Петефри. И така минават 10 години. Но след известно време, нещо много лошо започва да се готви под повърхността. И то е, че жената на Петефри хвърля любовни погледи на Йосиф. С други думи, си пада по него. И Библията казва, че тя го заговаря всеки ден.
Не от време на време, а ежедневно. Сега си представете, тази жена е облечена в най-доброто, уха е на най-доброто и вероятно има дух на съблазън до мозъка на костите. И всеки ден казва: Йосиф, е, легни с мен. И аз харесвам това, което Йосиф казва. Той отговаря: ти си негова жена. Как бих могъл да престъпя доверието му и да съгреша против Бога? Това е Битие 39:9. Накрая идва денят, когато остават сами в къщата и тя сграбчва дрехата му и казва: идвай, няма никой, никой няма да разбере, легни с мен. Той казва: да не дава Бог. И прави точно това, което Библията казва. Постъпва според Божието Слово. Бяга от сексуална неморалност. И докато се отскубва, тя е сграбчила здраво дрехата му, която се раздира по шевовете. Той побяга от къщата гол, тя е опозорена и така сраста и се превръща в гняв и тя крещи: изнасилват ме. И виж, точно от това, което бяга, точно в това бива обвинен и е хвърлен в затвора на фараона. Виж, нашите затвори в Америка са като увеселителни клубове в сравнение с затвора на фараон. Влизал съм в американски затвори. Там има баскетболни игрища, спортни площадки. Там се предлага храна, има телевизори. Бил съм в древен затвор в Близкия изток. Те са направо издълбани ями под земята. Таванът е обикновено 1,50-1,80 висок. Библията казва: те оковаха нозете му във вериги и го биеха с окови до времето, когато Божието Слово не се изпълни. Господното Слово го изпитваше. И той седи в този затвор, приятели, и знаете ли какво? Те дават на хората в този затвор онова, което наричат хляб на скръп и вода на утеснение. С други думи, да умреш е твърде лесно. Те искат да им дадат просто толкова храна, за да останат живи и да страдат. Йосиф е в този затвор от 2 години. Можеш ли да си представиш воюването, през което трябва да е преминал в този затвор? Имам предвид мислите му в този влажен, мрачен затвор. Бил съм по тези места. Там няма слънчева светлина, разбираш ли? Ти дори не можеш да се изправиш, понеже е високо 1,50 м. Можеш ли да си представиш? Той можеше да си помисли какво ли не, нали? Можеш ли да си представиш атаките на врага в ума му? Аз служих на Петефри и дома му вярно. Честно и почтено, над 10 години. Бил съм по-верен на Петефри, отколкото съпругата му. Останах верен на Бога и моя господар, като ежедневно бягах от сексуална неморалност. И каква е наградата ми за покорството? Затвор. Защо просто не постъпих както многото червенокръвни мъже и не се възползвах от тази жена? Ако бях правил секс с нея, докато бяхме сами, никой нямаше да узнае, нямаше да се намирам в тази тъмница. Виж, ако той бе позволил на тези мисли да влязат, те още повече щяха да го отклонят. Това щеше да го отведе до други мисли, като например: така ли се грижи любящият и верен Бог за тези, които му се покоряват? Ами той въобще не е верен. Всъщност той е жесток със слугите си. Той позволява на злите да благоуспяват и побеждават, докато аз съм в мъчение поради покорството си. Какъв е смисълът от покорството пред Бога? Той ми дава сън за лидерство, аз го споделям. И какво ми носи това? Ямата и после робството. А като се покорих на Бога и избягах от сексуалната неморалност, каква е наградата ми? Тъмницата. Като че ли колкото повече се покорявам, толкова по-зле става в живота ми. Да служиш на Бога е като лоша шега. Е, чели сме накрая историята. Той не е имал книгата Битие, не я е чел. В затвора е повече от 2 години. Йосиф имаше много ограничена свобода в ямата, но имаше свободата да избира мислите си и какви да бъдат постъпките му. Щеше ли да се огорчи? Щеше ли да се изпълни с презрение, скръб и омраза към Бога? Щеше ли да копне за отмъщение и да приеме омразата, която чукаше на вратата на неговото сърце? Щеше ли да стане преситен и циничен? Щеше ли да изостави всяка надежда за изпълнението на обещанието и да ограби себе си от последната искрица надежда? Щеше ли здраво да се съпротивява или щеше да се срине, поддавайки се на неоформени чувства, мисли и емоции? Почти съм сигурен, че никога не е минало през ума на Йосиф, докато всичко това не свърши, че Бог всъщност го приготвя да царува. Йосиф се учеше на покорство чрез това, което пострада. Неговите мускули на покорство се бяха изопнали до последно. Сякаш 150 кг, приятелю, се бяха стоварили на штангата. Но виковете на небето става все по-тихи и по-тихи. Напрегни! Напрегни!
Щеше ли да се вслуша в логиката и да се подаде на натиска от виковете на врага в главата му? За Йосиф всичко стана поради братята му. Сигурен съм, че много пъти му е хрумвало, докато бе в затвора, колко различни щяха да бъдат нещата, ако братята му не го бяха предали. Колко често ние се поробваме с подобни мисли. Мислим си, ако не беше шефът ми, щяха да ме повишат вместо да ме уволнят. Ако не беше бившият ми съпруг, нямаше да се озовем във финансовата криза, в която сме. Ако не беше онзи, който ме оклевети на работата, нямаше да си загубя работата и да се притеснявам, че хазяйна ще ме изгони от жилището ми. Ако родителите ми не се бяха разделили, животът ми щеше да бъде нормален. И този списък е безкраен. Лесно е да обвиниш друг за изпитанията, през които преминаваш. И да си представиш колко много по-добре щеше да бъде, ако ги нямаше тези, които ти се противопоставяха. Обаче истината е, че тези мисли само отслабват нашата съпротива спрямо това, което в крайна сметка ще ни нарани. Трябва пак да го кажа. Истината е, че тези мисли само отслабват нашата съпротива. Отслабва нашата съпротива спрямо това, което в крайна сметка ще ни нарани. Истинската заплаха не са препятствията в живота ни, а погрешните схващания и мисли, които се прокрадват в нас по време на трудностите. Още веднъж ще го кажа. Истинската заплаха не са препятствията в живота ни. Това са погрешните схващания и мисли, които се прокрадват в нас по време на трудностите. Трябва да сме неумолими в нашата вяра и твърдо да се противопоставяме на всяка логика, която е против Словото. В крайна сметка, тази истина трябва да бъде твърдо установена в сърцата на всеки от нас. Никой мъж и никоя жена, нито дяволът, могат да ни извадят от Божията воля. Никой не държи съдбата ни, освен един Бог. Тези братя нарочно се заеха да унищожат съня, който Бог му бе дал. И това не бе случайно, това бе преднамерено. Те го направиха с цел. Те нарочно искаха да съсипят призванието в живота му. Искаха той да няма никакъв шанс да стане техен водач. Ти си мислиш, че когато го продадоха в робство, това свари Бог неподготвен? Хайде, нека размислим на това. Смяташ ли, че когато неговите братя го продадоха в робство, Бог много се изненада от това? Представиш ли си Бог Отец как гледа сина и Святия Дух озадачено и казва: какво ще правим сега? Виж какво сториха братята на Йосиф. Те съсипаха нашия план за неговия живот. По-добре да измислим нещо. Имаме ли план Б? Толкова е абсурдно, когато го представим така, нали? И все пак това е начинът повечето християни да реагират на кризисните ситуации, мислейки си, че това се случва на небето. Отец поглежда ли сина, за да му каже: Исусе, пастор Боб току-що бе изритан от деноминацията, защото се помоли за някого да бъде изцелен. Имаш ли друга църква, която да може да ръководи? Или: Исусе, Сара и децата и нямат никакъв доход, понеже съпругът ти, Джеф, се разведе с нея и не изплаща детската издръжка. Още по-лошо. Икономиката е зле и тя има много лошо образование, лоши умения и никаква квалификация. Какво ще правим? Изглежда наистина глупаво, когато го представиш така, нали? Наистина глупаво. А ако Йосиф бе като мнозина от нас, знаеш ли какво щеше да направи затвора през тези години? Щеше да обмисля план за отмъщение. Дали щяха да се въртят следните мисли? Ще ги накарам да си платят за това, което сториха. Ще наема най-опитните адвокати, ще ги доведа в съда и ще им взема дори дрехите, които са на гърба им. Или още по-добре, защо да си пилея парите и времето? Просто ще ги убия, ще прилича на нещастен случай, така както сториха с мен. Обаче, ако Йосиф наистина мислеше така, Бог щеше да го остави да изгние в тази тъмница, понеже, като излезеше, щеше да убие 10 от 12-те племена на Израел, включително Юда, чрез когото Исус дойде. Да, точно така. Тези момчета, които накараха Йосиф да страда, бяха родоначалниците. И не говорим за зли и светски ханаанци, грешници от езичниците, но става въпрос за неговите собствени братя. Разбираш ли? Йосиф не видя дадения му от Бога сън да се изпълва продължение на 21 години. 21 години! И все пак сънят се изпълни, понеже Бог е верен да пази обещанията си. Колко много християни се отказват, като не видят отговор на своите молитви след 3 години, 3 месеца или дори 3 седмици. А какво да кажем за 21 години?
Чуваш ли ме? И тогава Бог бива обвиняван, но не Бог отменя съня. Нужна ни е издръжливост, неумолимост да се покоряваме. И тази сила е налична чрез Божията благодат. Ще кажеш ли амин? Както вече казахме, никой смъртен човек или демон или жена не може да спре Божия план в живота ти. Ако се вкорениш в тази истина, това ще те направи непреодолима сила. Обаче има един човек, който може да те отклони от Божията воля за живота ти. И това си ти самият. Ако погледнеш Израел, Божият план за тях бе да влязат и да наследят обетованата земя. Но те продължаваха да се оплакват, да роптаят, да се отдават на погрешните мисли, да хранят грешните представи. И тези погрешни мисли и грешни представи бяха нещото, което им отне обещанието. Те се отклониха от Божията воля за живота си. Нито мъж, нито жена, нито дете не могат да те отстранят от Божия план за живота ти. Единственият човек, който може да го стори, си ти. Една последна бележка относно Йосиф. Той започна като самохвалко и всезнайко и малко горделивост, но неговото покорство на истината го приготви за лидерството, към което вървеше. Нека ти кажа нещо относно Йосиф. Искам много внимателно да си помислиш за това. Бог му дава сън за лидерство, а братята му са като негови слуги. Той е хвърлен в ямата, след това продаден в робство за 10 години, а след това е хвърлен в тъмницата. Нека ти кажа нещо. Бог докара най-голямото изпитание за Йосиф в този затвор. И знаеш ли какво бе това изпитание? Той доведе двама затворника, виночерпец и хлебар. И тези мъже дойдоха при него и му казаха: «Снощи имахме съновидения». Какво бе изпитанието за Йосиф? Можеш ли да изяви верността на Бога на този виночерпец и хлебар, когато не видя и частица от Божията верност в живота си повече от 20 години? Искам да размислиш над това. Бог казва: «Ти ще станеш водач, и братята ти ще ти прислугват». Той премина от ямата в робство, а после и към тъмница. Той нито веднъж не видя братята си като слуги. Той се отдалечаваше от това обещание. Можеш ли все още да изявява Божията верност на този виночерпец и хлебаря? Ако той имаше всичките мисли, за които ти споменах, какво щеше да направи? Щеше да ги погледне да им каже: «Вчера сте имали съновидение и аз веднъж имах съновидение. Оставете ме на мира». Щеше да умре в тази тъмница с думите: «Бог не е верен, той не изпълва своите обещания». Но все пак Бог е верен. Той наистина изпълнява обещанията си. И Йосиф щеше да бъде като Израел, щеше да се отдалечи от Божиите обещания. Нямаше да са виновни братята му, а той, защото щеше да храни неправилните мисли и нямаше да може да накаже непокорството, когато неговото покорство се изпълнеше, както Павел каза във 2 Коринтини глава 10. Знаеш ли, чуде се, колко ли пъти сме се доближавали до самия край на нашата жътва и сме се подавали на погрешните мисли и сме зарязвали жътвата, която Исус е приготвил за нас. Ние сме погубвали поради грешните мисли, грешните емоции, грешните представи, грешните предположения. Не бъди такъв. Когато целият аз се стовари в живота ти, когато изглежда, че нищо не е наред, не ме интересува колко седмици ще трае това, не ме интересува колко месеца, ако и да си сторил всичко, за да устоиш, устоявай. Стъпи на истината, понеже истината издържа на проверката на времето. Те закопчаха нозете му в окови и ръцете му в белезници. Но той не се предаде. Остана неумолим относно обещанието, защото до мига, в който се изпълни обещанието, до тогава Господото Слово го изпитваше. Какво казва Петър в 1 Петрово 5, 9 и 10? Съпротивете се нему, стояйки твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят от братята ви в света, а Бог на всяка благодат, който ви е призовал в своята вечна слава чрез Христа Исуса, след като пострадате малко, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими.
Какво означава усъвършенства? Означава да възстанови или да изпълни чрез поправка, регулиране и подобрение. Укрепи означава да поставиш твърдо, да се обърнеш решително в определена посока, да укрепиш, здраво да поставиш. Утвърди означава да потвърди или подсили в духовно знание и власт. И установи означава да положиш основа, т.е. буквално да издигнеш. С други думи, какво Бог стори чрез цялото това страдание, цялото това изпитание? Бог го приготви да стане един от най-великите водачи в Стария Завет. Понеже на него се даде възможността да отмъсти на братята си, когато те се върнаха, но той не им отмъсти. Той ги благослови. Двойно ги благослови. Той стори точно това, което Исус казваше в Новия Завет. Той е един от най-великите преобрази на Христос в Стария Завет. Един от любимите ми герои в целия Стар Завет е Йосиф. Йосиф и Даниил са двама от най-удивителните мъже в Стария Завет. Но нека ти кажа, отнемо 21 години, защото той отиде в робство за 10 и попадна в тъмницата за 2, а после имаше 7 години на добра реколта, а после 2 години на лоша реколта. Като събереш всичко заедно, се получава 21 години очакване на това обещание да се изпълни, но той не спираше да се покорява на Бога. Държеше здраво обещанието. Той бе неумолим вярващ. Ще се видим на следващата сесия. Сесия 11. Настойчива молитва. Ще се научиш как да се молиш ефективно и да виждаш как очевидно невъзможното се случва в живота ти.